Ето го боклука, събран от частните имоти зад къмпинг Корал. Така е опакован, че да изглежда, нали, че има много боклук. Че боклука е събран от пътя, който идва от Лозенец до къмпинг Корал. Ето. Напълнили са няколко чувала. Сигурно са били около 30 човека, които са събирали боклука. И сега всичкото това нещо ще бъде използвано срещу къмпингуващите и ще се каже, че това тук са около 300-400 кг боклук, който се плаща от местните данъкоплатци единствено. Никой друг не плаща за това. От 10 чувала боклук, които бяха събрали тук 30 човека, като ги компресирахме, станаха 2 чувала и половина. Сега ще направим също и с другите. Това боклук е събран от кмета и от служители на МОСВ, които като дойдохме ги питаме какво правят, избягаха. Ще принцип, може да се донесе тия боклуци от някъде друга. А реално проблема. Значи, какво това са? Това са някакви бутилки, които са ги сложили и това е, така ли? Не, е тази голямата, двете големи да ги махнем. Бутилки? Бутилки да ги намачкаме. Да, само бутилки има вътре. Това е 120 тона боклук. 120 тона боклук. Горе-долу може да го снимате колко тежи. Нали, Ето това е целият боклук, който беше събран в около 15-20 чувала, за да изглежда повече. Ние го компресирахме, излязаха колко? 2, 5, 7, 8 чувала боклук, който беше събран тук в околията, дори от другата страна на пътя. От 30 човека, докарани от общината, от МОСВ и от къде ли още не.